Ей, Мишки, няма да закачите си защото ще го причукам. И няма да викате и урод и такива работи, защото ще ви ба майката. Още път такова разбира, че сте й казали нещо, ще ви чупа главата. Ясно ли бе? Майка ви ще еба, не се заяждате с нея, защото ще го причукам. Не са правите голямата работа е много важна, защото ще ви ба майката. Ясно ли бе, Мишки? Ще ви ба путката майна. Няма да се разправям тук само с вас. Оставете момичето на мира и не закачите с нея, защото ако ми пише още път, че долу ще ви ба майката, аз ви казвам. Не си правя майтап. Честно ви казвам. Ще ви ба майката от всякъде. Ще долу с Геде Боб ще я причукам от всякъде. Не се бавите, защото ще ви ба майката. Мишки долни! Мърши! Майка ви ще еба! Долна!